Днес ще си приготвим едни разкошни пуширани круши с ликьор. За тази рецепта аз ползвам 2 круши, белвам хубаво круще с помощта на една белачка, след това махам семенцата, като издълбавам ето по този начин и оставям круще настрани. За тази рецепта ще използвам от шафрана на Савмак, като с код Пресав 5 имате 5% намаление. Смления шафран ще активирам с този разкошен ликьор от круши, който, приятели, се ползва в Мишлен ресторанти. Сипвам малко от него, разбърквам и оставям за момент настрани. Взимам си една по-малка касерола, сипвам 350 мл от разкошния крушев ликьор, добавям към него вече активирания шафран. За всички вас, които искат да се потопят в света на сладкарството, моята първа кулинарна книга е точно това, което търсите. За аромат добавям малко портокалова кора, чайна лъжичка ванилов екстракт, 100 грама захар, карамфил и добавям канела. Разбърквам всичко и оставям касеролата на силен огън за около 5 минути, сместа хубаво да заври. След като е завряла сместа, намалям на ниска степен, слагам 2 круши, покривам с капака и оставям между 20 до 30 минути. Добре пушираните круши изваждам и оставям за момент настрани. Пускам си котлона на силна степен и редуцирам сместа, в която бяха накиснати круши, до този прекрасен гъст сироп, с който заливам круще и ги прибирам в хладилника. Пушираните круши сервираме, като слагаме една в чиния, заливаме с разкошния сос, който редуцирахме по-рано. И честно казано, приятели, аз по-вкусна, нежна и ароматна круша не съм ял.